Здравейте, аз съм Станко Томов, вие гледате Music Space TV и с мен е група Bush. Здравейте, момчета, вие съвсем наскоро се завърнахте и затова искам да ви попитам как ви прие публиката и как изобщо беше самото усещане на вашия районен концерт. Ами, здравей. А, искам да кажа, че беше страхотно, беше чудесно, имаше страшно много познати и непознати физиономии, което ни накара да се радваме. Ние се чувстваме прекрасно на сцената, мисля, че и хората... И хората им беше хубаво, и аз съм, аз съм много доволен. А на този концерт сте изпълнявали, освен стари парчета и нови такива? Да, няколко нови неща, които до някъде направихме с а, страничния проект Грейс Кел. След това ги дооформихме и довършихме в а, версия с вокали. Според мен се получиха сполучливо. Хората доста им се зарадваха. Помогнаха и някои странични елементи, за да, за да бъде целият звук на новите неща и на старите, включително може би по-така оплътнен и по-сериозен, по отколкото преди години, когато свирихме отново заедно. Говорим с допълнителни елементи, няма как да не споменем кои са тези гост-музиканти и с какво точно те помогнаха. Да, имахме един много специален агент, наречен Владо, който е клавирист и е на българската сцена от доста време. Сфирил е с 7 и с Контрол и с други банди от близкото и не толкова близко минало. А, много се радваме, че свири с нас. Мисля, че и той се изкефи като цяло на наш, нашата колаборация. М, той е доста, доста компетентен, за разлика от нас. А, и като цяло можеше да ни обясни какво свирим, защото ние самите не бяхме много наясно. И поради тази причина, доста бързо успяхме да се напаснем и за няколко репетиции да успее да влезе в почти всичките парчета и да ги допълни по един много добър начин. А пък другият човек а, беше Марин, който, с когото се познаем от доста отдавна, а, той е певец, а, с него сме пияли, т.е. той е пял, ние сме свирили в а, може би първата реинкарнация на Буш, когато все още не беше Буш. Ние двамата със Пешо свирихме с него а, и винаги ми е много приятно да свирим с него, защото той се справи изключително добре и на вокали, и на други инструменти. Но този път ролята му беше само като вокалист и се справи много добре. Чухме много добри неща и за двамата гост музиканта, което ме навежда на мисълта дали може от гости да станат перманентни гости. Ами, а ние за сега си имаме перманентна певица, която е Ели, така че едва ли, но винаги сме отворени към колаборации с други приятни хора при писането на нови парчета. Казваш нови парчета, затова нека да си поговорим и за самите нови парчета, дали по някакъв начин се различават, какво е различното, интересното при тях сравнение в старите. Ами, силно се надявам да им харесна хората. Според мен са по-хубави от старите и ние си ги харесваме повече, защото просто са ни новички и още не сме им се нарадвали толкова. Със сигурност идеята е да правим още и още нови парчета, евентуално в един хубав момент а, да запишем и обум, но с... А, никакви срокове не искаме да се ангажираме, разбира се. И това е, да свирим на живо. Такива неща са, стоят на дневен ред пред групата. Това ли е най-близкото нещо, което предстои пред групата? Основно концерти и без конкретни периоди нов албум? Еми, по-скоро да. В смисъл за сега се още искаме да се по позабавляваме малко на... А, и по някакъв начин да оценим това, което стана. В смисъл, самотно ни събиране заедно а, и да посвирим още малко, да натрупаме още малко материал, евентуално да направиме пак скоро концерт, не се знае пак точно кога. И скоро време, или не скоро, може би албум на всички не си иска, обаче още не можем да кажем точно кога и как. Няма да се конкретизираме с някои поводи, защото най-важното е, че групата се завърна, пък когато тогава. Чакайте естествено най-новите неща около група Блъш, следете по Music Space TV всичко най-ново и с мен Станко Томов, естествено.